много знаеш какво става. Не, доста... Мънжа с грози. Той, като е надолу, той бързо стига до земята, защото е засилен, нали? Искам да го обърнем през тонося. Това е тази авторотация. Най-бързо взема мощността на защото много иска да работи когато живоскопа и отваряш. Да е около бушока. Стига, те, стига. Дай да го прибираме. Дръпни го само до тебе. Дай да му съберем лопатите. Аре, утре да има за фънфлай, бе. Ще прави тая нощ, какво ме радост? На голямата маса. Да, о, 100. Сега ще има рол. Рол бани. Добре! Добре се! Добре! Абе, тук Total Hold му издигнат на 30%. Так, тук Total Hold е на 30%, ти нема представи. Вие цели, бе? Той няма ли